Драги зрители, това е отборът на Далас за сезона 24-25 година. Един отбор, който постигна това, което другите отбори могат само да се надяват, а именно да стигнат до финалите на NBA. Сега, ако бъдеще някой отбор е на тяхно място, повечето организации ще повторят отново без да правят драстични промени. Тоест, това означава, че ще запазят същата основа от група хора, евентуално ще направят няколко корекции тук и там, но когато имаш доказана формула, и то очевадно работи, последното нещо, което би направил в тази ситуация е огромна драстична промяна. Но не, това не е отбора на Далас, защото от всяка голяма промяна, която ние като фенове бихме могли да си представим, те преминаха и направиха всичко това. От всички 14 играчи на снимката, която пак повтарям, стигат до финалите, само двама са активни и с отбора. И, докато сме на тази вълна, Далас имаха печеливша стратегия, но решиха, че това не е достатъчно. Дал щета, пълна бъркотия и една сделка, която първоначално изглеждаше като най-шокиращата и непростима транзакция в историята на NBA. Някак си всичко това се оказа още по-зле, отколкото си го мислим. Oh, no. Uh-oh. Oh, I don't feel good about that. No. 25 минути. 25 мижави минути. Това е общото време, през което Антони Дейвис и Кайри Ирвинг играха на терена заедно този сезон. Не ме разбирайте погрешно. Бяха невероятни 25 минути и имахме възможност да видим колко добър можеше да бъде този отбор след трансферът на Лука Дончич. Това, което обаче последва през следващия месец, са именно поредица от събития, които биха накарали дори най-разумните фенове да повярват в проклятия. 5 седмици преди Далас да разменят Лука за Еди, всеобщият консенсус беше, че Далас разменя своето бъдеще, за да спечели сега на момента. Обаче как е възможно в рамките на 5 седмици те да пожертват всичко? Просто една приказка, която ще се разказва поколения напред. Откакто се разделиха със своя златен билет, Далас са загубили Антони Дейвис до края на сезона заради контузия на бедрото. Губят още Даниел Шафърд, проблем с коленните връзки, и в рамките на 3 дни губят Пиджей Уошингтън и Джейдън Харди от контузии на глезена, Данте Екзъм заради контузия на кръка и Кайри Ирвинг до края на сезона след разкъсване на предната кръстна връзка. Близо 70% от ротацията им изчезва за това кратко време и за капак на всичко остават без супер мега звезда от поколението, която да носи целият този товар. Пауза за момент. Само да вметна, че при каквито и да е други обстоятелства, цялото това нещо би било чисто и просто лош късмет. И тази цялата ситуация е просто лош късмет. Но със сигурност не се усеща по този начин сега. Аз не съм суеверен в никакъв случай. Определено не съм. Всичко, което се случва, може и си има логично обяснение. Но, когато и колкото и иронично да звучи, си изхвърлите франчайз играча от сградата и го наречете дебел, мързелив и всичко това преди да му тръщнете вратата в лицето, определено лошият късмет ще изглежда малко повече като възмездие и е много по-лошо, отколкото всички ние феновете можехме да си го представим. Миналия сезон тогавашният отбор на Далас изиграва общо 18 134 минути. Това е числото, отговарящо на всички играчи, играли с екипа на Далас през редовния сезон. Но считано от тази седмица, близо 10% от тези минути, което ни свежда до близо 2000 минути, са минутите на останалите играчи, които не са били заменени или уволнени. Цели 10% са останали от тогава. Аз лично трудно си го представям това. Цели 90% от всички тези минути са на бивши играчи или част от тях са контузени към днешна дата и ще продължават да отсъстват значително време, ако не и до края на редовния сезон, а може би и до края на плейофите. Оставащите 10% идват от техните резерви, като резервният им център Дуайт Пауъл, 8-ият им човек Данте Екзъм и играч с двоен договор за последните 2 сезона Брандън Уилямс. Ако имате приятел, който е фен на Далас, мисля, че сега е момента да ги проверите. Вижте ги как са, защото това, което се случва с тях и с техния отбор, е чисто и просто криминално. Единствената им утеха
беше именно AD, че поне в близкото бъдеще Далас ще са в надпреварата за титлата с Кайри и Дейвис, че именно те двамата ще печелят мачовете, докато Лейкърс ще подготвят Дончич да заеме мястото на Леброн като протеже, преди той да се пенсионира. Обаче, това не можеше да е далеч от истината. От началото на сезонът до позорния трансфер. Лейкърс и Далас бяха само на точка и половина разлика един от друг в нетен рейтинг. Дори когато Дончич отсъстваше за повече от месец, Далас играеше по-добре от Лейкърс. Но след първия матч на Дончич с Лейкърс, LA имат седмия най-добър нетен рейтинг в NBA от 6,4, докато Далас минус 8,2, което е третия най-лош нетен рейтинг в цялата лига между другото. LA изглеждат като легитимен претендент за титлата, печеляйки 12 от последните си 15 мача, а Далас едва успяват да се запълнят състава. След дебюта на Лука за новия си отбор, те имат плюс 117 разлика при победата в точките, а за същото това време Далас са минус 125. Не само, че Далас заложиха бъдещето си, но и по невнимание пожертваха настоящето си и буквално нека да добавя още нещо. Нула отговорност от управлението за калпавите си решения, които са взели през всичкото това фиаско. Всъщност има и още нещо. Обвиниха Дончич, че не е подходящ да бъде част от тяхното бъдеще. Но истинският удар на всичко това е, че в единствената игра, която успяхме да видим как този отбор се справя и трябва да изглежда за в бъдеще, те играха страхотно. Дори след като Антони Дейвис се контузи, Кайри Ирвинг се активизира и игра един от най-добрия си баскетбол в цялата кариера, със средни показатели 31 точки, 6 борби и 4 асистенции, носейки офанзивния товар за Далас. Но, за да постигне всичко това, Далас трябваше да играят Кайри много повече на паркета, отколкото някога той е играл. През последния месец и половина Кайри изиграва най-много минути на матч от всички играчи в цялата лига, не защото той иска, а от необходимост. Далас имаха тази нужда от него да играе възможно най-много в отсъствието на Лука и на AD, но в същото това време, през 5 мача, където Кайри не е на терена, включвайки този мач, където се контузва и е принуден да напусне мача по-рано от очакваното, Далас правят една победа и 4 загуби, губейки средно с 20 точки на матч. Определено е невъзможно да предскажеш дали контузията на Кайри е била поради факта, че е бил принуден да играе повече от необходимото, но играейки застаряваш 33 годишен, предразположен към контузии point guard повече минути отколкото някога е играл преди това, ами сещате се какво искам да ви кажа. Загубата на AD в първия му матч с спотника на Далас се усеща като най-лошия сценарий. И след това отбора да загуби и половината от състава си. И след това губят играча, който ги държи сам на повърхността, което ни води до тук, до днешната дата. Отбор, който между другото не споделя ама грам нищо с предходния, който стига до финалите. Сега, гадно е да виждаме като фенове някой играч да се контузи. Независимо от обстоятелствата, здравето на играча е приоритет номер 1 пред всичко останало, което се случва. Но Далас изрично цитираха в медийното пространство, че здравето на Дончич е основен проблем и една от основните причини, която е довела до трансфера. Но непосредствено след тези изявления на ръководството на Далас, те бяха засегнати с една от най-лошите вълни на контузии, която статистически не сме виждали в настоящата история на лигата. Докато Лука абсолютно заличава всеки свой опонент, същия този играч изправяйки се на двата си здрави крака. Това е друг левел ирония. Супер е странно да повярваме, нали? Сякаш баскетболните богове ги наказват за прибързаното и безочливо отношение към бившата им суперзвезда. Проклятие! Когато в действителност това е резултат от размяната на най-добрия им играч, заменяйки го за друг играч, който често е контузен, натоварвайки оставащия си най-добър играч и изпъвайки се в участък пълен с лош късмет, без абсолютно грам защита. Същевременно, всеки фен на баскетбол, не само фен на Далас, знаейки всичко това, би било достатъчно да го накара да иска да отиде на протест срещу управата на Далас. Знаеш, че всичко е супер зле, когато феновете на друг отчаиващо зле отбор като Wizards ти поднесат своите съболезнования. Феновете на Далас, без да са виновни и против волята им, само за няколко месеца те преминаха от скандиране за Лука и Кайри на финалите до гледане на отбора им да се разпръсне и да бъде
превърнат в развалина. И все пак, въпреки всичко това, феновете на Далас са все още стабилни и страстни, както винаги, придържайки се към отбора си, който напълно си ги закопа. Но, точно през тази изминала седмица, ръководството на Далас предложи на своите фенове подарък. Знак на признателност го нарече. Подарък, който да им облегчи болката и предателството, направено от управлението. Като им повиши таксата на билетите с цели 8%? Наистина това си е мастер-клас на лошо управление. Лоша търговия в съвременната спортна история. Като цяло, нищо повече не може да се каже за това цялото нещо.